При първия сериозен сняг, тирове закъсаха заради летни гуми, а села останаха без ток. Какво е положението на планинските проходи? Някакъв кошмар. Имаш хвърлени коли. Пътя е заледен. И се кара с 20-30 км. Ситуацията е както всяка година. Пак не изненада. Заради недостиг на кислород за лечение в болниците организират специални коридори за доставка. Музикалната легенда и актриса Шер спаси най-самотния слон на света. Историята след минути. Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Заповед на здравния министър заради извънредната ситуация от днес. Учебната година за някои ученици се удължава, а вторият учебен срок ще започне по различно време за различните класове. За учениците от 7 до 12 клас ще започне на 4 февруари, а за учениците от 1 до 6 всяко училище ще решава само. За приключване на учебната година са определени датите 23 юни за учениците до 3 клас и 30 юни за останалите. Подробности може да намерите на сайта ни benetanews.bg. Падна първия сняг и това отново се оказа изненада на много места в страната. Усложнена зимна обстановка в Северна България, натрупалите се около 10 см сняг в Русенска и Разградска област, доведоха до пътни инциденти, километрични опашки и спиране на тока в няколко села. Трудно се минаваше и през прохода на републиката. При една педя сняг, жителите на русенските села Табачка, Кошов и Червен останаха на студено и тъмно. За мен е проблем. Първо, защото се топля в пощата на ток и стоях 2 часа на студено. Някъде централно е била аварията. Мокрия сняг създава проблеми. То е обичайно, тъй като има много дървета, които са около проводниците. В село Табачка няма и хранителен магазин, затова хората бързат да се презапасят с продукти по заявка. Въпреки че 26 машини не спират да чистят и опесъчават в областта, много от шофьорите не бяха доволни. Някакъв кошмар. Имаш хвърлени коли, пътя е заледен и се кара с 20-30 км. От Цар Калоян за Русе пътувам, никъде не е чистен пътя. Ситуацията е както всяка година. Пак не изненада. От едната клопка се измъкнахме. Попаднахме в другата. Отзад са сигурно вече 100 камиона. Да минат, да пуснат едно гребо, да опесечат малко. А, да но, ама надали! Заради закъсали камиони до обяд, частично затворено стана пътя Ловеч-Плевен. Инцидент с автобус, пътуващ от Разград за София, се размина без жертви и пострадали. Той се е блъснал в тир край село Благоево. Двата автомобила са се ударили съвсем леко в предните си леви части. Пътниците своевременно бяха претоварени на друг автобус, така че никой не е бедствал днеска при този инцидент. Има констатации за неподготвени водачи, но в повечето случаи се касае за подценяване на пътната обстановка. От сутринта на телефон 112 са получени над 40 сигнала за самостоятелно катастрофирали пътни превозни средства. Очаква се тази нощ температурите да паднат под нулата, което ще доведе до заледяване на много участъци в страната. Затова от Агенция Пътна инфраструктура призовават шофьорите да са внимателни и задължително да тръгват на път с зареден телефон, пълен резервуар и вериги. Проходът Хаимбоас е отворен за движение, но е трудно проходим. Както чухте, от Пътна полиция предупреждават шофьорите да излизат на пътя само подготвени за зимни условия. На прохода Шипка вали обилно. Управител на фирмата, която чисти прохода от към южната страна, обясни за БНТ, че пътят се почиства и опесъчава, но въпреки това се заледява. Към момента е проходим при зимни условия. Доста е тежка обстановката. Обилен снеголеж ще продължава няколко часа. Поддържаме го. За сега е проходим. В момента най-опасно е пред Балкана, между селата Шейново, Дунавци и град Шипка. Бурен вятър, който намаля видимостта драстично. В София първият сняг извади на пътя повече от 150 снегорина. Приоритетно с соли против заледяване бяха обработени улиците и булевардите, по които се движи градския транспорт.
Хората в някои квартали се оплакаха, че улици и тротуари не са достатъчно добре почистени. Но в този смисъл напомняме, че тротуарите пред блоковете и магазините са задължение на гражданите и общината дори може да ви глоби, ако не сте ги почистили. Тънка снежна покривка, автомобили, пазещи дистанция един от друг, по-малко от обичайното пешеходци. Обичайната зимна картина изглеждаше като приказка за едни, но създаде неприятности за други. По информация на общината, още в малките часове е започнало обработването на улиците. Първо са почистени булевардите и маршрутите, по които се движи градският транспорт. След големите улици и булеварди, общината разпореди снегорините да влязат и в кварталните улици. И съм разпоредила да продължи и почистването на тротуарите, които са прилежащи към общински терени. Моля всички собственици на офиси, на магазини да почистят тротуарите пред сградите си и, разбира се, шофьорите да се движат внимателно. В квартал Манастирски ливади някои улици не бяха почистени до обяд, други бяха обработени. Комина Снегорин, така че прави се нещо. Сега доколко е качествено, не мога да кажа, а ние, гражданите, също трябва да помагаме. А много хора помогнаха, като почистиха не само пред входовете си, но и тротуари. Аз съм от поколението, което се страхува да мине пролети по така нататък, за да не спекулирам и да натварям излишно и пирогов с допълнителни неща през зимата, освен ковида, който е жесток. Та излизам и почиствам и това е. В квартал Дианабад имаше оплаквания от непочистени тротуари. Трагично. Ето, вижте ги какво представлява. Нали има фирми, които чистят, по-чистят. От пътна полиция съобщиха, че няма тежки инциденти на пътя през първия снежен ден в столицата. Към днешните данни за разпространение на COVID-19 в страната ни, 739 нови случая на заразени. Положителните проби са по-малко в сравнение с последните дни, но и направените PCR тестове са по-малко. 1965. Това означава, че близо 38% от всички проверени са положителни. Проблем с доставките на кислорода за медицински нужди заради голямото потребление. Сигналът е от болници в страната. От началото на месеца три пъти се увеличил броят на хоспитализираните, а на болните в интензивните отделения с 2,5 пъти. Затова от днес се организират зелени коридори за доставка на кислород, за да няма недостиг в нито едно лечебно заведение, каза в Русе заместник министъра на здравеопазването. Тази сутрин приоритетно първите две цистерни с кислород от Румъния са преминали Дунав мост. Между 4 и 8 пъти е завишено потреблението на кислород в болниците, където се лекуват по-тежките случаи с коронавирус. Заради по-голямата консумация в последните месеци има случаи, в които доставките се бавят, който поставя под въпрос живота и здравето на пациентите. Половината от болните в COVID-сектора на комплексния онкологичен център в Русе са на кислородна терапия. Там обаче има само 10 бутилки, наследени от АГ болницата, съществувала тук преди години. Съдове няма. Като сега в момента има 6-7 човека, които са на кислород и го консумират. И ако по време на една операция кислорода е в ниски стойности 2-3 литра на час, тук нещата са малко по-други. Има хора, деца на по 10 литра на минута. И затова свършват бързо бутилки. Чрез Външно министерство с Румъния е договорено цистерните с кислород, който се произвежда там, да не чакат с часове по границата, а приоритетно да минават през зелен коридор, за да стигат по-бързо до болниците. Най-големият проблем е с лечебните заведения, които ползват бутилки. За периода в следващите 10 дни, поради това, че все пак очакваме да има още малко повишаване на хората настанени в лечебни заведения и респективно хората, които се нуждаят от интензивни грижи, имаме готовност с логистичния център при критични ситуации да доставяме достатъчно бутилки кислород или цистерни, зависимост от системата на снабдяване, така че лечебно заведение да не остане без кислород. В момента се прави справка какво е потреблението на кислород в болниците, с колко бутилки разполагат и на коя ще и трябва спешно доставка. Водени са и разговори с доставчиците на кислород, как може да се повиши ефективността на системата. Като бутилките вече не се пълнят на 160 бара, разбира се, новите бутилки се пълнят на 200 бара и така в една бутилка с един обем ще има
повече кислород, също важи и за системите централните да бъдат реновирани и да бъде повишена ефективността, което се оказва, че не е толкова скъпо. Здравното министерство обмисля зелени коридори и за доставката на лични предпазни средства и техника, необходима на лечебните заведения. Първите ваксини срещу COVID-19, които ще дойдат в България, ще бъдат на Pfizer BioNTech. Това стана ясно по време на днешното работно съвещание, свикано от премиера. На срещата бяха обсъдени мерки за подпомагане на бизнеса по време на епидемичната обстановка. 125 000 дози ваксини трябва да дойдат с първата доставка до края на годината, информира здравният министър. Плана за вакцинация максимално бързо да се изготви. Медицинските работници, учителите, полицаите на първа линия, преди учителите и полицаите, възрастните хора в домовете. Държа да подчертая, че ваксината ще е безплатна. Тя ще се поставя абсолютно доброволно по желание на хората, които желаят да си я поставят. В началото ще започнем с рисковите групи, като тук към рисковите групи, освен работниците, които са на първа линия, нашите колеги, медици, ще включим и възрастните хора от домовете. През изминалата седмица над 12 000 души са излекувани от COVID-19. София излиза от областите с най-висока заболеваемост, с над 1000 на 100 000 души от населението, но в тази категория остават Габрово и Кюстендил. Не искам да чувам, че има проблем с заплащането на медицинските работници на първа линия, с лекарствата и предпазните облекла и с готовност за ваксини. Министърът на икономиката Лъчезар Борисов акцентира върху нова мярка за подкрепа на бизнеса, която ще обявят тази седмица. Това, което предвиждаме в отговор на очакванията на бизнеса, процедурата да бъде в процент от оборота. Този процент предстои окончателно да бъде решен заедно с работодателските организации по съответните сектори, които са административно засегнати от противоепидемичните мерки. Вицепремиерът Томислав Дончев уточни, че схемата ще обхване всички затворени заради ограничителните мерки бизнеси и ще се кандидатства по електронен път. И се надявам парите да пристигнат при заявилите подкрепа в рамките на годината, т.е. веднага след приключването на трисемешните ограничения. Социалният министър информира, че са променени условията на мярката за ето за теб, така че безработни могат да се наемат за 6 месеца срещу заплащане от 610 лева. Мярката за пазиме стартира от днес, като ще действат и другите мерки за подкрепа. Заедно с тази мярка работодателите могат да я комбинират с 60 на 40, с 80 на 20, ако са от секторите на туризма и транспорта, така че да могат за различните категории работници, не може да има една и съща, не може да има няколко мерки, но един работодател може да комбинира няколко от тези мерки. Премиерът поиска да са гъвкави, бързи, внимателни и балансирани към това как мерките действат върху хората. Не трябва никой да остане с впечатлението, те са самоцелни. Едва ли не да отидат да тормозат бизнес или хора отишли да си починат след трудовата седмица, защото цялата икономика работи. И този баланс, Ангелов, трябва много внимателно с Кунчев и с резвитата да го държите. Контактувайте с тях. Дори за всеки индивидуален случай реагирайте и взимайте решение. Това са човешки съдби. Според Борисов, още тази седмица ще се разбере дали държавата излиза от платото на пандемията. И както разбрахте, започна кандидатстването за помощи по проекта Запазиме. Мярката е в подкрепа на работниците в бизнеси, директно спрели работа в резултат на мерките срещу заразата. Кой и как може да участва в програмата? От Галя Крайчовска. Служителят заявява желание за помощите пред работодателя, а той подава документи до бюрото по труда. Служителите могат да кандидатстват само по една програма, а работодателите могат да комбинират с другите помощи, като 60 на 40. Интерес има, но по-скоро за момента е проучване, т.е. работодатели масово звънят и задават въпроси конкретни към мярката. Но заявления все още официално входирани няма. Как очаквате, повече по електронен път ли да бъдат? При всички случаи да. Електронен път, може би и някои предпочитат куриер. От затворен фитнес център в Пловдив ще кандидатстват по тази програма, защото 60 на 40 е неприложим за техния бизнес. Над 90% от персонала на центъра излиза в неплатен отпуск. Това е една мярка, която всъщност пряко засяга работещите. Всъщност, ако те са в неплатен отпуск, практически аз не дължа нищо на тях. Но за самите хора това е нещо много хубаво. Така че слава Богу, че ги има поне и тези 24 лева.
Хората излезли в принудителен неплатен отпуск са в очакване на финансовата подкрепа. Като Анелия Енчева, след затваряне на мола, в който работи. Майката на две деца очаква решението на работодателя, но се притеснява, че сумата ще покрие малка част от разходите в семейството. Мисля, че ще стигне да си платиме сметките декември месец и да осигуриме някакви минимални подаръци. За нищо друго няма да стигне обаче. Нито ще стигне за заеми, нито за нещо повече. Документите ще се разглеждат в срок от 10 работни дни след получаването им, а резултатите ще бъдат публикувани на страницата на Агенцията по заетостта. Компенсациите ще се изплащат до 5 работни дни след одобрението на подаденото заявление. Все още не всички лични лекари могат да издават електронно направление за PCR-тест. Причината е в административни спънки. Въпреки че в петък беше обнародвано решението, според което общопрактикуващите лекари могат да издават електронно направление, системата, от която зависи това да се осъществява, е в тестов режим до днес. Освен това, не всички лични лекари са подписали анекс, който да им позволи да работят с такава система. От Здравната каса увериха, че в най-скоро време проблемът ще бъде решен. До тогава личните лекари могат да издават направление за PCR-тест на хартия. А обещаните детски градини за деца на медици, грижещи се за пациентите в момента, вече заработиха. В София са две. Кметът Йорданка Фандъкова посети едната. Още в ранните часове 7 деца на медици влязоха в 124-та детска градина Барбарино. Тя се намира в близост до три болници – ВМА, Александровска и Пирогов. За родителите отворената детска градина е възможност да работят спокойни за децата си. Много голямо увеличение. Жена ми работи в COVID-отделението и всъщност това реално ще ни позволи да останем в София, защото начетяхме да отидем на село. Кметът на София Йорданка Фандъкова посети детската градина, която днес за първи път прие децата на медици. Приети са с голямо нетърпение от екипите на детската градина. Всички са на работа. Надявам се да помогнем в този момент да са спокойни родителите и да лекуват хората в София, което е най-важно. Няма притеснение. Екипите са в готовност да приемаме всички деца, желаещи да дойдат на дежурна детска градина. 4 групи работят. Персоналът е в готовност да реагира, ако някой от децата прояви симптоми. Имаме изолационен блок. Детенцето изчаква там, докато дойдат родителите да го вземат. Друга дежурна детска градина в София е 117-та в Младост. Днес там не бяха доведени деца. В Стара Загора детска градина Зорница и яслена група днес са дежурни по време на строгите ограничителни мерки. Родители споделят, че до момента помощ от роднини им е била единствената опция. Ако за кратко време Лиля му ни помага, обаче като цяло сами се справяме. По принцип има една баба, която е пенсионерка, но в момента тя гледа да си опази здравето. В Русе две детски градини и една ясла остават дежурни. Около 80 медици са заявили желание децата им да се възползват от услугите там. При необходимост общината е в готовност да отвори още една градина. Тази сутрин нямаме много деца, но имаше родители, които минаха, попитаха и ще дойдат утре. Моята жена е медик. Ага. Главна медицинска сестра е в ТУП диспансера. Ако медиците не са на работа, какво ни остава? Медиците също имат деца и това е доста важно. Дежурни детски градини има и във Велико Търново, Бургас и Пловдив. В Турция се въвежда вечерен час през делничните дни и пълно затваряне през уикенда. От петък, от 9 вечерта до 5 часа сутринта в понеделник е забранено изобщо излизането навън. Гръцките сухопътни граници остават затворени до 14 декември. Туристите и чуждите граждани, за които няма забрана да влизат в страната, могат да пътуват единствено през контролния пункт Кулата и то само с отрицателен тест за коронавирус, направен 72 часа по-рано. Гръцките здравни власти днес обявиха създаването на първия гръцки бърз антигенен тест за COVID-19. Той е резултат от сътрудничество между 6 изследователски центъра и 4 университета. Търси се компания, която ще произвежда комплекта за тестване. Американската биотехнологична компания Moderna ще поиска от американските и европейските регулатори да позволят спешно използване на разработената ваксина срещу коронавируса. От компанията заявиха, че пълният анализ на резултатите от клиничните изпитания потвърждава.
94,1% ефективност на ваксината и 100% ефективност при предотвратяване на тежки случаи на COVID-19. Според финалните резултати, нито един от ваксинираните доброволци не се е разболял тежко. Pfizer, BioNTech вече поискаха одобрение от регулаторите на Съединените щати и на Европейския съюз на разработената от тях ваксина. И още от света, френската прокуратура повдигна обвинение срещу 4 френски полицаи, замесени в побой над чернокож продуцент, който беше заснет и разпространен в интернет. 2 от полицаите остават в ареста, а останалите са поставени под съдебен надзор. Разследването продължава. 3 от обвинените френски полицаи отговарят за упражнено насилие от страна на лице с обществена власт и даване на лъжливи показания. Те са главни действащи лица в видеото, което президентът Емануел Макрон нарече «Срам за Франция». Записът беше разпространен на 26 ноември и на него се вижда как служители на реда нанасят побой и отправят расистски обиди на чернокожия продуцент Мишел Зеклер. Четвъртият полицай, който хвърля сълзотворна граната в помещението, е обвинен в упражняване на насилие върху продуцента и 9 младежи в неговото студио. Задържането на полицаите цели да предотврати контакт помежду им и евентуално оказване на натиск над свидетели. Обвиняемите твърдят, че се почувствали притиснати в хода на продуцентското студио, защото Зеклер се отбранявал и изпаднали в паника. Отричат да са обиждали чернокожия мъж. В крайна сметка полицаите се съгласиха, че поведението им е неоправдано и че са действали водени от страх. Случаят засили общественото недоволство срещу нов проект закон за глобалната сигурност, който ограничава правото на пресата да публикува лицата на полицаи. Демонстрации през почивните дни прераснаха в насилие. По данни на Френското вътрешно министерство са пострадали 98 служители на реда, а 81 демонстранти са задържани. Легендарната музикална звезда Шер спаси най-самотния слон в света. След години протести на природозащитници, в които активно участваше и певицата, животното беше преместено от Пакистан в Камбоджа. 35 години слонът живя в изключително мизерни условия в пакистански зоопарк. След смъртта на неговата партньорка през 2012, той обитаваше клетката си в пълна самота. А има ли опасност световната пандемия да спре Дядо Коледа тази година? Чуйте отговора от самия него. Дядо Коледа е в дома си в Лапландия. Чете писма и подрежда подаръците за децата, за да няма нито едно тъжно личице на празника. Както всяка година намира време и за гости, макар тази те да са много малко. Годината беше необикновена и изглежда, че трябва да се научим да живеем с пандемията известно време. Ето защо Коледа идва точно на време. Сега се нуждаем от много щастие и радост. Селцето на Дядо Коледа е туристическа атракция. Обикновено е посещавано от 100 до 300 семейства на ден. Заради ограниченията във връзка с COVID-19 сега се допускат между 10 и 30 семейства дневно. Те са основно местни и хора, които живеят или учат в Финландия. Преди вълшебния празник Дядо Коледа иска да ни съобщи нещо важно. Имам чудесни новини. Коледа идва. Пазете се, бъдете добри и празнувайте една много, много щастлива Коледа. Коледа ще има. Спокойна нощ.